Ето ме и мен, уважаеми зрители, в началото на това прекрасно, надявам се, малко по-спокойно, мирно и по-пивко лято. И понеже си говорим за пивко лято, както знаете, вашия приятел Тимо Чаров винаги споделят добрите мезета за отлежали или други охладени питиета. И римите също ги нагласих. Погледнете го. Добрият, вкусният, макар и малко ранен, но розов български домат. Трябва да бъдем патриоти. А македонските, било то и северно-македонските домати или пък гръцките, за нищо не чират. Затова, моля ви, търсете българската стока, защото тя наистина е прекрасна. Леко се е изпотил този домат и това означава, че той трябва да бъде овкусен. В днешното предаване, заедно с Роската, ще ви покажем една гениална българска салата, в която може да кажете «Вау!». По принцип, тези розови домати наскоро ги консумирах с прословутата бората. Това е нещо като вързопче от малко по-твърдо и малко по-течно сирене, но много е вкусно, особено ако е бъфало от биволи. Но, за съжаление, в България почти не може да я правим тази бората, а пък и цената е доста притеснителна. Затова аз ще ви предложа, представете си, този розов домат ще бъде нарязан на тънки шайби, казва се все едно на карпачо. Отгоре ще бъде сложено нещо подобно на кейк, на суфле от сирене и извара и всичко това ще бъде полято с невероятен дресинг, разбирайте песто. Вкусни ароматни билки с зехтин и ядки, които Роската страхотно ще ги забърка след малко. Аз обаче имам задачата да направя именно този кекс, това кекше от сирена, които идеално ще се вържат с розовите домати. Нали? Сирене, домати и песто. Целувката на България. Бяло, зелено, червено. Да ме прощават италианците, но това е нашият флаг. Сирене. Задължително българско саламурено сирене и аз го режа на недебели филии. Защо? За да може хубаво да се обезсоли. Лично аз ползвам сирене, което е отлежало и е овче. Моя приятел от Твърдица, Адама, ми го прави и аз обожавам това сирене, защото е истинско българско, направено по оригинална технология. Другото нещо обаче е, че то е солено. Как да махнем тази соленост за кратко време? Ето, отрязвам си нужните шайби и по една стара технология това сирене го слагам не във вряла, но в бая топличка вода. И имайте предвид, че всяка една баница, виждате как изведнъж започва да излиза солта на сиренето, е нужда да го сваряваме, но да го превърнем в нещо подобно на крем. Именно това ще е ефекта след 10 минутки, които той ще прекара, имам преди това сиренце вътре. И тогава то става меко, защото едно време сиренето се осолявало, за да може да изкара дълго време. Сега е по-ликвидно, но солта в него, първо, че не е полезна за здравето, второ, понякога са толкова солени сирената, че направо приличат на тибишир. Какво да почна да правя? Да почна да бъркам сместа за това чиз суфле от сирена. Казвам от сирена, защото можете да сложите вътре най-различни сирена. От извара, разбира се, обезсолена, обезмаслена извара, за да е много леко това, което ще направите и поливайте го с зехтина, вие ще уравновесите маслеността. Затова може да не слагате никаква допълнителна мазнина тук вътре. Може да добавите коти чиз, може да добавите крема сирена, както ви казах. Но аз ще го направя по най-лесната, бих казал, селска система. Взимате сирене и го обезсолявате. Взимате ето това чудо. Всъщност, първо няма да взема изварата, която съм приготвил, а ще взема ето тези яйчица и внимателно ще отделя, казвам внимателно, защото ще го направя малко спинис, ще отделя жълтъци от белтъци. Белтъците ги слагам в голямата купа, защото всеки един такъв вариант на суфле в себе си съдържа яйца и в 90% от случаите жълтъците от белтъците се отделят. Защото се слагат по различно време или понякога жълтъците въобще не се слагат. Сега ще видите моята система колко е интересна. Между другото си го измислих сам това превъплъщение на яйцата и на сиренето като един вид заслужена награда
за една салата от вкусни български розови домати. Хоп. Отивайки на пазара, всеки един търговец веднага ще ви каже на въпроса това български домат ли е. Веднага ще отговори: разбира се, бе, Джалам, това е българско, бе. В следващия момент, ако кажете: аз не искам българско, искам македонско, и тогава: спокойно, бе, македонските, бе. Следващия, ако питате дали са турски, той ще каже: от Турция директно, от Истанбул ги носа, бе. Така че, моля ви, не вярвайте на този тип търговци и намерете вашите, които са по-етични. Какво съм сложил тук? 3 белтъка. Добре ги разбивам, без да ги правя на пяна. Обикновено разбиването на пяна дава страхотен ефект, когато едно суфле се консумира топло. То бухва, има един кратък, но фантастично експресивен живот. Ние обаче ще ядеме този десерт по-скоро студен, затова не се притеснявам той да слегне, без да е прекалено плътен. Белтъците ще дадат въздух при всички положения, затова го вкарваме, разбирайки всичко на горе-долу добра пяна. Вкарвам изварата. Някои извари са по-плътни. Гледайте вие да вземете. Това съм взел плътна извара. Не мога да кажа, че е най-подходящата, но това са ми продали. Безсолна, това е добре. Колкото е по-пърхава изварата, толкова по-добре. Сиренето ще го вкарам след малко. Вижте как кремообразно се интегрираха белтъците и изварата. Много добре. Ето така. И ето го сиренето, вижте. То е станало леко пластично, защото седенето в топла вода му помага. Добре е да вземете една хартия, леко да го поизцедите, да го попиете. Вижте колко саламура се е отделило от него. Просто едно измиване със студена вода не стига понякога да отделиме това голямо количество сол, което принципно е вложено в сиренето при неговото производство. Не слагайте сиренето директно вътре, а както съм ви учил, на дъската с една виличка превръщате всичко на финни трошички. И когато сиренцето се е превърнало на финни парченца, го пробваме. Много по-добре. Съвсем друго нещо. Няма тази агресивна миризма, аромат, вкус на солената саламура. Слагам тук вътре и разбърквам. По принцип, това е базисната смес за нашето суфле. Всеки ще си каже: добре, Лютка, няма ли да сложиш още нещо вътре? Някой ароматна билка, например. Отговорът е: може да го направите. Само че при положение, че след малко ще залее това суфле с ароматно песто, няма смисъл. Направете го вкусно, интересно и това ще е достатъчно. Ето я сместа. Прекрасна, не прекалено пухкава, но не и прекалено гъста, кремообразна смес. Много вкусна. Соленост от сиренето, безсолност от изварата, обем и белтъци, които да направят самата спойка. Шойлички. Много обичам думата шойличка. В нея на времето се сервираше крем-карамел и всичко това, което в столовете се наричаше десерт. Първо, второ и десерт. Сега, за да не залепнат тези шойлички, предвид съдържанието, да не залепне за шойличката, по принцип техниката е да се сложи масло и малко брашно. Ние брашно няма да слагаме, но ще намажа обилно формичките с масло, за да може лесно да ги извадим след това. Ако не стане, дори да е леко шляпното съдържанието, ще бъде хубаво добавя шляпното, полято с гореспоменатото песто ще представлява едно доста артистично сервиране върху карпачето, килимът от розови домати, които ще належим след малко. Апропо, само ви припомням, чинията, в която ще сервирате салатата, трябва да отиде в хладилника, както и доматите цели. Не ги режете предварително, за да са изключително свежи, когато направите това добро дело. И така, нареждам шойличките, взимам една лъжичка и започвам да пълна. Не тъпчете, а просто сложете от тази смес
Първо по-равно във всяка една от шойлите, ще ви покажа защо. Знаете, че напоследък, в последните години имаше страхотен уклон. Вижте, хората, които са родени по-отдавна, уклон обикновено се използваше за вредни явления в партията на комунистите преди 10 ноември. Та имаше известен уклон за литане по това. Вижте, тук правя едни малки гнезденца, докато си говоря с вас. По това да се правят десерт шоколадов с течен център. Имаше цели школи по това, които учиха как хората да замразяват определения десерт и когато го пекат точно определен брой минути, той да се покаже на бял свят с течен център. Много вкусна, между другото, комбинация. Не отричам. Сега ще се опитам чисто креативно да направя нещо подобно. Вижте, слагам тук течния център и тук шляпвам течния център и тук слагам течния център. Тук виж се е получило нещо в известна степен креативно. Нали, сега има същия този уклон да говорим за креативно мислене на всяко едно ниво. Замазвам отгоре с още сирене и вместо да пека на водна баня, както се пекат повечето суфлета и пастети, които са, може да се каже, един вид суфле, само че с месо и с дроб, аз ще постигна нещо друго. Невероятна скорост на печенето. Няма да палите цялата фурна, защото киловатите лектат. А както знаете, икономиката е икономична, дело на всеки, действа и сега, толкова години след зрелият и преуспелият социализъм, на който бяхме свидетели. И така, замазвам отгоре и стискам палци всичко това да се превърне в нещо изящно и вкусно, което да кацне върху килим от студени български розови домати, които да ни донесат радост и упование в това, че има защо да говорим за храна, а не за политика и война. Решетката на пара е тук вътре. Слагам шойличките. И мисля, че за 15 минути яйцата вътре ще са стегнали. Дали центъра ще е толкова течен или не мога да ви кажа от сега. Но си вземете една тава, сложете вътре студена вода и лед и чакайте тези 15 минути, след което ще прехвърлим шойлите да се охладат бързо в водна студена баня, за да можем да сервираме доматите. А сега чистим и Роската идва да ви приготви килимчето с пестото. Здравейте и от мен, уважаеми зрители! Тук съм си приготвил вода с лед, за да мога точно в този момент да спра тези суфленца, които направи Лути. Ехей, че са се и надули. Много интересно. Ще видим какво ще се получи накрая. Слагам ги тук в ледената вода, за да могат в рамките на няколко минути добре да се охладят, докато аз си направя пестото. За него има най-различни варианти. В повечето случаи много хора си го купуват готово, което с това изобилие от продукти, свежи неща и толкова лесно се прави пестото, според мен е абсолютно безмислено да си вземете от магазина бурканче с песто. Можете да вземете всякакви зеленийки, може да е с монозелена подправка, дали ще бъде магданоз, дали девесил, дали босилек, дали рукола. Много хубаво песто става от рукола, а може и да направите микс. Дали ще пасирате с пасатор, може би за по-голямо количество и за хора, които нямат много време, е добър вариант. Но най-хубавото песто става онова, което е щукано или ситно накълцано. Аз ще направя някакъв среден вариант. Една част ще бъде щукана в хаванчето, а останалата част, зеленийките, ще накълцам на ситно и всичко ще хомогенизирам заедно. Така, моето песто ще бъде следното. Горе-долу равни части дивисил,
магданос и босилек. Ще има малко пресен лук, чесън, разбира се, той е опция. Ако обичате, можете да сложите, но в оригиналното песто дженовезе има чесън, има пармезан, босилек. Песто дженовезе е, може би, най-популярното, най-разпространено в целия свят. Разбира се, идва от Италия. Отделям свежи връхчета босилек и мисля, че са ми достатъчни. Лук абсолютно е опция. Можете да слагате, можете и да не слагате. Аз смятам да сложа ето тези нежни 2-3 стръка пресен лук. Много сезонен. В момента не е толкова лют. Затова ще сложа и от него. И както съм ги събрал всичките тези зеленийки, хубаво е, когато правите песто, да използвате по-нежни листенца и нежни връхчета. Затова дръжките от магданоза ги отстранявам. От девисила също, защото те са доста груби и в пълния смисъл на думата са жилави. Босилек връхчета, пресен лук, магданоз и девисил. С острия нож нарязвам всичко наситно, след което ще ги донакълцам. И вече до голяма степен съм ги накълцал, ще настържа директно и пармезана, за да мога и него още малко да понаситня. Когато правите това песто пасирано, всичко слагате заедно в една мензура, включвате пасатора и за 0 време е готово, но става прекалено финно. Не, че е лошо, но когато има малко по-едра структура, за мен лично е по-добре. В зависимост от това, ако искате то да е по-плътно или пък по-леко, можете и да избегнете сиренето, но почти винаги пестото съдържа някакъв вид твърдо сирене, било то пармезан, пекорино или техните производни и някакви ядки. Оригинала песто дженовезе се прави с кедрови ядки, но цената им е, бих казал, прекалено висока. Можете да ги замените с много други ядки. С белени бадеми, с кашу като по-неутрална ядка, като вкус. Можете да сложите и орехи. Неведнъж сме ви показвали и такива варианти. Аз днес ще направя пестото с кашу, пармезан и тези зеленийки, които сложих. Кашуто го слагам в хаванчето, заедно с за това количество ще сложа не повече от 2 скилитки чесън. За да се стрие по-добре всичко в хаванчето, можете да сложите и малко морска сол, може и с нормална. И с чукалцето начуквам всичко, като малка част от зеленийките ще сложа след малко и вътре, за да стане една по-кашеста структура на нашето песто. Леко съм поначукал всичко. Тук при този микс отделям малко от лимоновата кора за аромат, защото трябва да изцедя и лимоновия сок. Лимоновия сок също е опция, но за лятото, за повече свежест, според мен става доста по-добре. Това песто може да се комбинира не само с салата и с свежи розови домати, може да се полее едно филе от риба, да речем, или да си направите бърза паста, макаронки, също с песто. Става страхотно. Изобщо можете да си го използвате по всякакъв начин. В хладилника
при добро съхранение и, разбира се, покрито с зехтин, можете да си го използвате поне в рамките на седмица. Даже аз съм го използвал и много по-дълго време. Тук при ядките изцеждам половин лимон, слагам и малко зехтин и може би 1/4 от нарязаните зеленийки. Всичко счуквам още за кратко и почти съм готов. И така, поставям една чиста купа, прехвърлям вътре зеленийките, сиренето и всичко от хаванчето. Вижте каква гъста паста се получи от ядките, чесъна, малко зехтин, лимон. И от тук нататък започваме да го нагаждаме. Разбира се, нужно е още зехтин. По всяка вероятност още лимонов сок, тъй като количеството е голямо. Можете, но малко ще промени цвета. Ако имате бурканче с олио от сушени домати, което ви е останало, можете да сложите олиото, то е достатъчно вкусно и ще придаде един, бих казал, допълнителен, малко по-различен вкус на пестото. Разбърквам добре. Освен, че е много красиво, уха е страхотно, много свежо, усеща се лимона, усещат се отделните зеленийки, които са вътре. Взимам една чиста лъжичка. Оцелил съм го от първия път. Усеща се абсолютно всичко, което сложих. Добре е на сол, леко кисело, ароматно. Готово. Остава само да нарежем доматите. Това своеобразно суфле почти се е охладило, така че след малко ще видите сглобяването на нашата салата. Добре, бе, Роске, пещене, брат. За да стои студено и постоянно да налива. Да охлади чашата, служи малко повече. Сега извади кочанчето, моля ти се тук. Ама така да остане половината. Нали? Сега, много важно нещо е сервирането на тази салата. Всъщност е нещо много елементарно. Човек си е направил тези малки кекчета или тези суфленца и когато седнат всички на масата, почвате да сервирате. Казах ли ви, че самата чиния трябва да е студена, за да може по-бързо, по-дълго да може да бъде хладен домата. Тест за всеки един нож е рязането на домат. Чакай. Погледнете, само искам да видите. Виждате ли за каква красота става дума? Вкусен розов домат. Сега, първото нещо, което ще направя, Росказ, е този експеримент. Сол на дъното на чинията. Добре. Всичкото сирене на едно място. Взимаме шайбите и ги подреждаме триумфално. Сега, още едно скръцване. Самите домати трябва да са вкусни. По принцип, миксът с сирена е леко безсолен. Всеки домат трябва да бъде погален с допълнително количество песто. Само си представете как нашия организъм истински и всецяло ще се весели, когато хванем добрата чаша в ръката си, когато застанем пред вас и кажем бяло, зелено, червено. Това не е флагът на някоя друга страна, това е онази родолюбива песен, която трепти
в нашия дом. Изправи раменете, точно така. Така, все едно ще свири химна, а ние сме си сложили развятия байрак на гостоприемството. Да пием за онова, описано в книгите, надявам се и прочетено от бъдещите поколения, истинско българско усещане за гостоприемство. Учете вашите деца и самите себе си на това изкуство. Да посрещате усмихнати приятели. А те да кажат на здраве за домакините! Скъпи приятели, ако сте пропуснали някоя пикантност от нашето предаване, някоя интересна рецепта, можете да я намерите в интернет, сайта на БНТ и социалните мрежи.